PP България и сега се развиваме много добре. Сега ще тук си правим хом. Той е един хом. Да, само че той е с друг ник. Да, пък снима един приятел, който се казва Мартин. И запиша гейма. Да, тук сега нямаме нищо в тези честове. Тук имаме някакви брони и мечове малко. И аз умре. Ето, това са нашите. Дет сме разжили. Да, ето, тея. Една кирка. И тук няколко стака. 2 стака и 19. Явам мечо. Некъв човек. Кой си ти? Кой си ти? Съм аз. Човек са. Изгубиха ме сайта бе ти. Майко. Да ги папката ти. Аз те ще папката. Кой си ти? Кой си ти? Аз съм Румен. Ти, нали няма да ме предсакваш? Да. Виж къде си слезнал. Става ли да напишеш кома и да ми дадеш една айранкерка? Молата. Кой? Няма айранкерка. То нямаме айра в нас. Даже няма ми да дадем. Нали? Отиде да чупиш айранка? Мога да направя само каменни кирки. 4 каменни кирки мога да правя. Направи ми една каменна, направи ми 2 каменни и ми дай. Направи някакво. Добре, ще ви направя чайте. Всяка ще направя каменни. Че как се тренирате ги? Колко да направя? Да, малко в честа е. Ще направя 2, чакай. Кома бива, ти ли бе? Аз би пустила. Още малко в честа е. Добре, сега сам направих 2 кирки за вас. Дръж, че ми Дай ми едната каменна бе. Дръжте. И дръжте. Ма пиве, ще го. Дай както ми. Дадох каквото имам, аз съм празен. Аз чум да взема. Хора, пишете коментари, абонирайте се. Кавален. Абонирайте се, харесайте ги по... Може да кавалени, Да. Само просто да се абонирате, да харесате ги по, да коментирате. Да, аз написах един кит старт, сега ще си облича тея. Кит старт написах. Така. Най-важното е весела нова година. Да. Да, ама новата година мина. Весели празници на всички. Да. Ето той ще се обтъжа на този жили. Аз пиша Animals. Дуалната тюра. Аз отивам на спална хора, да се бия малко да... Иска да убия. Мен ли бе? Някакво виж и ба. Мен не ме кили. Ихо, ти не шашки бамайката. Съжалявам, че ще кажеш. Много е. Спри се бе, на 2 сърца съм. Много сори няма да бъде. Добре, да аз... Айран. Той сега никой няма... няма никой в PvP в България. Пък преди се пълнеха. Пък преди имаше 1000 души. Сега па няма никой. Край лекцията. Да, сега пък няма никой. Ти си прав. Да, бъдеш дойч, ръчни. Виж 5 да си за мен. Май са предали от сервер PvP в България, ма. Никой не се предал, бе. Просто сега има няколко човека в сервера. Ние сме много богати. Дайте това. Не сме толкова богати. Не лъжи, не сме толкова богати. Има ли ларпшоп тук? Паси си, дай ми айрана, бе. Това е много. Аз съм го събирал за всички. Паси си, ми се бърка в работата. Ама гъл, откъде са тъп? Виждам някакви тъпи честове тук с хака. Хора, сам че не се опробвай да ти сме хакове. Да, бе, ти как е да си? Ти ли имаш лазуни? Да, имам всички хакове. Вече имам 20 айра. Добре, искате ли да ви донеса малко тикви? Кара, нямаш проблем. Дет не мога да ги изчупя. Що не можеш да ги щупиш? Не знам, ще ви донеса, ако искате както си. Дет не мога да ги щупя. Не можеш да щупиш тиквите ли, бе? Не се чупят. Личе. Чакай сега. Ама гъл, колко на ден? Леле,
Намерих на земята XP. Личо, ле, На земята намерих XP. Мале. Мъгъл е. Леле, не мога да тича. Ям голден ябълката. Може да си майката ми те. Кой, аз ли? Ниче. Майката е ти къде е па? Намери! Къде? Лесни е там като и ще ги видиш. Къде? Лесни Х и ще ги видиш. С къта какво се правиш? С хъто е. Не съм това. Няма нищо такова. Време ще изчезна две. Ами какво да правя? Няма и тук. Търся камайки. Аз за търся някакви... Ама гъле, не мога дори на... Как да видя честовете ни? С суто. Човек няма ги. А как се виждаше хората? С бъто ли? Да. Добре да е хубаво. За игра такова много просто. Покажи. Съди ми се казва. Човек изгубих айтемите и па. Майка ви. Лена вас ми. Кажете ги на YouTube. Какво да кажем? Кажи ги на YouTube, бе. Какво да кажем, бе? Чао, YouTube. Не псуйте като какавали. Няма чао. След колко минути свършва клипа? Общо след 1, 2, 3 минути общо. След 3 минути свършва клипа. Какво ще прави това? Сори, снимам с бандикам. Дори направих един клип в YouTube, дето питам дали знаят други програми, освен Fraps, защото Fraps нещо ми е бъгнато и не ми става. Да го свършим като край. Айде, елате в хомето да свършим клипа. Гледам някъде на си FPS. Да, знам. Да, ма чакайте ме, защото се събие с... Натисни FPS, гледам някъде, за да мога и аз да тъпам. И да свършим клипа и ще гледаме... Айде, лаве, мухлю. Чакай, само да взема телите. Айде, бе. Това съм аз. Сори, защото съм с теб. Леле, хвали си меча, дай ми го. Дай ми меча. Вземе, виж коя. YouTube. Какво? Ама. Ко бе, ко? Ай, спри, бе! Ай, спокойно, айде, ще гледаш ли? Айде, ела в хомето да завършим този клип. Бързо е, ай, спри са! Айде, елате в хомето да се наредите с мечовете и така, не. Айде, бързо, и се свършва клипа. Чакай ли? Давай. Але, бъба, ето ни тримата. Да, ще снимаме. Айде, бъбал, това беше от нас. Не сме развити хубаво, ма ай, бъбал.